Доскоро лечебното заведение е имало инфекционист, но тя е напуснала, тъй като имала тежки съпъстващи заболявания. В болницата дори е изграден съвет, който да работи по въпроса. Като цяло, по време на епидемията, в здравното заведение се очертала тенденция лекарите да напускат от страх да не се заразят, научихме от Ембал Свети Иван Рилски. С изключение на този проблем, лечебното заведение има готовност за приемане на пациенти с коронавирус. Болницата е оборудвана с 40 легла, 18 от тях са в физиотерапията, а останалите в инфекциозното отделение. Те разполагат с отделен вход и санитарен възел, определени са и местата за движение на потоците от хора, при евентуално настаняване и лечение на болни от коронавирус. Разпределени са и функциите на специалистите, които ще лекуват пациентите пулмолози, лекарите в отделението за интензивно лечение и невролозите. При най-малкото съмнение за коронавирус се изпращат проби за изследване, като към момента всички тестове са отрицателни. Няма и е наплив на пациенти в болницата, което е добре, относно дистанцията и ограничаването на контактите. Предстои в лечебното заведение да пристигна дарената от братя до апаратура за ПСР лаборатория, както и обучаващ екип специалисти.